Господи, Бог наш, всегда ныне и пресно, во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесу, Отече, Царю Души, Истини, Швесте, Сисяй, Понесе, Боже, Погиши, Заподатно, Приди, Сине, Съпни, Учителю, Царка, Яскарни, Спаси, Боже, Души наша. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во веки веков. Амінь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владико, прости беззаконие наше, святий позади. Исцели немощи наше, имене Твое горади. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли, хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сина Святаго Духа, ныне и присно во веки веков. Аминь. Именем Господним благослови, Отче. Святий единосущный и штурящий нераздельной Троице, всегда ныне и присно во веки веков. Аминь. Слава в висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Слава в вишних Богу и на земни мир, в человецех благоволение. Слава в висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят хвала на Тебе, Господи. Отвори устните ми и устата ми ще възвестят хвала на Тебе, Господи. В яроста си не ме изобличавай и в гнева си не ме наказвай, защото Твоите стрели се забиха в мене и Твоята ръка тежи върху ми. Няма здраво място в плътта ми от Твоя гняв, няма мир в моите кости от греховете ми, защото беззаконията ми превишиха главата ми, като тежко бреме ме притиснаха, смърдят и гноясват моите рани поради безумието ми, аз се прегърбих и съвсем се наведох цял ден, ходи натъжен, защото чрез лата ми са цели възпалени. И няма здраво място в плътта ми, изнемощях и извънмерно съм съкрушен, викам от мъките на сърцето си. Господи, пред Тебе са всичките ми желания и моята въздишка не е скрита от Тебе, сърцето ми трепери. Моите сили ме напуснаха и светлината на очите ми и не е няма мене. Моите приятели и моите искрени отстъпиха от раните ми и ближните ми стояха надалеч. А които и търсят душата ми, творят мрежи и които ми желаят зло, говорят за моето загиване. И всеки ден козни кроят, аз пък като глух не чувам. И съм като ням, който не отваря устата си, и станах като човек, който не чува. И няма в устата си отговор, защото на Тебе, Господи, се уповавам. Ти ще чуеш, Господи Боже мой, и аз рекох да не възтържествуват над мене моите врагове. Когато се колебае ногата ми, те се големеят над мене, близко съм да падна. И скръбта ми е винаги пред мене, беззаконието си съзнавам. Съкрушавам се заради греха си, моите врагове живеят. И крепнати уния, които ме ненавиждат, без вина се умножават. И които ми връщат зло за добро, враждуват против мене, за дето следвам доброто, не ме оставяй, Господи Боже мой. Не се отдалечавай от мене, побързи ми на помощ, Господи Спасителю мой. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков, амин, алилуя.
Aleluia, aleluia, slavă Tebe, Bože, aleluia, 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 slavă Tebe, Bože, aleluia, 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 slavă Tebe, Bože. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков, аминь, благославяй душу моя Господа и цялата моя вътрешность, да благославя Неговото свято име, благославяй душу моя Господа. И не забравяй ни едно от Неговите благодеяния, Той прощава всички Твои беззакония, изцелява всички Твои недъзи, избавя от гроб Твоя живот, увенчава Те с милост и щедрости, насища с блага Твоето желание, подновява се като на орел Твоята младост, Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показа своите бъдища Моисею на Израилевите синове, своите дела, щедър и милостив е Господ, дълго търперив и много милостив, Той не се гневи до край, нито се вечно сърди. Той не ни стори според нашите беззакония и не ни въздаде според нашите грехове, защото колкото е високо небето над земята, толкова е велика милостта на Господа към ония, които се боят от Него. Колкото е далече изток от запад, толкова е отдалечил Той от нас нашите беззакония. Както баща милува синовете и Господ милува ония, които му се боят, защото Той знае нашия състав. Помни, че ние сме празните на човека са като трева, като полски цвят, тъй цъфти Той понесе се над него вятърът и няма го и мястото му вече го не познава, а милостта на Господа е от века и до века към ония, които му се боят, и правдата му е върху синовете на синовете, които пазят завета му и помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и царството му всичко обладава. Благославяйте Господа всички ангели Негови, крепки по сила, които изпълнявате Неговата дума, като слушате гласа на Словото му. Благославяйте Господа всички Негови воинства, Негови служители, които изпълнявате волята му. Благославяйте Господа всички Негови дела, всички места на Неговото владичество. Благославяй душо моя Господа, слава Отцу и Сину и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков, аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе! Мира Господу, помоли се! Господи, помилуй! Разпасени душ наши, Господу, помоли се! Господи, помилуй! Мира Богостояни, Свети Божи Църкви, Святенили се, Господу, помоли се! Господи, помилуй! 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 Господи, помилуй!
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи, Амин. Бог Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Днес благоволения Божия, предображения и человеку спасение проповедание. В храме Божий ясно Дева явняется, и Христа всем предвозвещает. Той и ми велегласно возопи им. Радуйся, смотрения, зиждителева исполнение. Днес благоволения Божия, предображения и человеков спасение проповедание. В храме Божий ясно Дева является, и Христа всем предвозвещает. Той и ми велегласно возопим. Радуйся, смотрения, зиждителева исполнение. Днес благоволения Божия, предображения и человеков спасение проповедание. В храме Божий ясно Дева является, и Христа всем предвозвещает. Той и ми велегласно возопи им. Радуйся, смотрения, зиждителева исполнение. Паки миру Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, и сохрани нас, Боже, Твою благодатью. Господи, помилуй. Тебе, Господи, Амин. Праведник плод Йоакима и Анни приносит я Богу во святилище святое, плод ее младенство още питательница жизни нашея, Йоже благослови священни Захария. Сио вси, яко Матер Божию, верно да облажим. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Амин. Прежде зачатия чистая,
святилася еси Богу и рочися на земли, дар принеслася еси небу, исполняешь ты отеческое обещание в божественном же храме, яко сушто божественный храм. От младенства чисте со свещами светлими отдана бивши, явилася еси приятелище непреступного и божественного света, великого истинно предшествие Твое, едина Богу невесто и присно Дево. Слово благо, аллилуйя, отригно сердце мое, слово благо, радуйся, все цари, Всепетая, Мати Христа Бога, аллилуйя. Глаголю вас, дела моя цареви, радуйся, царице ангелов, владычице мира, аллилуйя. Язык мой, трость книжника, скоропісця, радуйся, пророков проповедь, дание, патриархов слава, аллилуйя. Красен добротою, паче синов человече ческих, радуйся, чистая Дево, Богу невесто владычице, аллилуйя. Излияся благодать во знак Твоих, радуйся, нескверная, небласная, нетленная, всесвятая, аллилуйя. Сего ради благословития Бог во век. Радуйся, безнадежник надежду, и боримик поможте, аллилуйя. Я препояш и меч твой, по бедре твой сильный.
Радуйся, обрядованная с тобою, Господь, и тобою с нами. Аллилуйя, красотою твоею и добротою твоею. Радуйся, благословенна ты, жена, и благословен плод чрева твоего. Аллилуйя. Аллилуйя. Величаем тебя, Пресвятая Дева Бога, избранная от роковице, и чтиме же в храм Господен, вкуждение Твое. Величаем Тя, Пресвятая Деву Богу избранная от роковице, и чтиме же в храм Господен, хождение Твое. Бени Господ и хвален зело, Бог граде Бога нашего в горе святей, Его благокоренним радованием вся земли, преславная глаголашася от Тебе, граде Божий, град царя великого, аллилуйя. Яко же слышеком, тако и видеком, во граде Господа сил, во граде Бога нашего, Бог основа и во век, освятиле целение свое вишни. И аллилуйя. Святиня и великолепие во святиле Господа, свят храм Твой, дивен во правде си, а врата Господня праведни дни до Твоя. Аллилуйя! Предста царица одесною Тебе, призек позлаштенних одеяна и приспрещтрена лицо Твой бо помолят се богати людсти, чтери царей в чести Твоей. Вся слава чтери цареви внутер, аллилуйя. Рясни златими одеяна и приспрещтрена, приведут се цару деми слетея, ближняя я приведут се тебе. Аллилуйя! Приведут се в весени и радовани, введут се в храм царев. Слышишь ты и виж, и преклони ухо твое, и забуди люди Твоя и дом Отца Твоего. Аллилуйя! И возжелает Царь доброты Твоя, помяну имя Твое во всяком роде и роде, восприяком Боже милост Твою посреди людей Твоих. Аллилуйя, сего ради людей,
изповедят се Тебе във век и във век века. Алилуйя! Да, радуется Давид, песнописец, далеко встроит Йоаким, со Аллою, яко плод святый, из них произиде Мария святоносная, божественная свята, и радуется входящий в храм, и уже и зря благослови барахинцы, и радуется взиваще, радуйся, чудо всемирное. Мнози борят ме страсти, но сам я заступи и спаси, спасе мой. Ненавидящ ти Сиона, посрамитесь я от Господа, яко трава богне, борете сокше. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Святым Духом всяка душа живится, и чистотою возвышается, светлеется троическим единством священно-тайне, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святым Духом точатся благодатные строи, напояющие всяко тварко оживленію. Протимен глас четвертий, слышіч ти і виші приклони ухо твоє. Отригну серце моє слово благо, слышіч ти і виші приклони ухо твоє. Слышь ты, чти вишь, и преклони око твое. Господу помолимся. Господи помилуй. Яко святы си, Боже наш, и во святых почиваешь, и Тебе, славу воссилаем Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа, всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит дыхание всякое Господа. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрость прости, услышим святого Евангелия. Мир се. И Духови Твоему. От луки святого Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Чтоби в ония дни, като стана Мария, отиде на бързо в планинската страна в град Юдин и влезе в дома Захариев и поздрави Елисавета. Когато Елисавета чу поздрава Марии, проигра младенецът в утробата й, Елисавета се изпълни с Духа Святаго, извика с висок глас и рече: Благословена си ти между жените, благословен е плодът на твоята утроба. И откъде ми е това да дойде при мене майката на моя Господ?
защото щом гласът на Твоят поздрав достигна до ушите ми, проигра младенецът радостно в утробата ми. И блаженна е, която е повярвала, понеже ще се сбъд наказаното и от Господа. И рече Мария, душата ми величае Господа, и духът ми се зарадва в Бога Спасителя мой, задето Той милостно погледна смиреността на рабинята си. Защото ето сега ще ме облажават всички родове, задето силният ми стори велико нещо и свято е името му. И остана Мария с нея около 3 месеца. Голямата си милост, по многото си щедрост изходи беззаконията ми, много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ми от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе еднички загрежих и лошо пред Твоите очи извърших, тъй, че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето Ти обикна истината в сърцето и в мене ми яви мъдростта си. Пораси ме си сок и ще бъда чисто име, ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отвърли от лицето си и светия Твой дух ме отнимай от мене. Върни ме радостта на Твоето спасение. Извластният дух ме отвърди, беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат, избави от кръвнина. Боже, Боже, на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда, Господи. Отвори устите ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към съжение не благоволи жертва. Бог е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените Йерусалимски, тогава ще ни бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, днес прямо душе. Храм входит тому уготоватися божественно ежилище. Днес храм одушевленни и великого царя храм входит тому готоватися божественно еже жили. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрости изглади
беззаконията ми. Не смогу вмести ми храм Богородица, храм Господен предводиця и Захария си мьо приемле. Днес святая святих радо и отця и ангельски таинственно тожество. С ними же ими празднуешь днес с Гаврилом возопим. Радуйся, благодатная, Господь с тобой. Пречисти храм Спасов. Господи, Твое е благосито стояние Твое, посети мир Твое, милости, щедроти, пиво за сиро, пресяна православник и изпусти на милости Твое богатие. Молите ми се, пречисти Владичица наша Богородица, Пресвятейви Марии, в сила честна Господрявшего Христа, Престателство и честих небесих, сила безплодни. Молите ми честна Господрявшего Пророка, Претеча Пресвятеля Иоанна, Святих Славних, Сефалних Апостол, Святих Славних на Проповедни, Мучеников, и живо святил Отец наших Вселенских Великих Учителей, Святителя Василия Великого Григория Богослова Иоанна, за Духа Стагов. Да. И живо святил Отца нашего Николая Архиепископа, слава тайна, Чудотворца. И живо святил Отец наших Родопостров, Сонорского, да, Святителя, да. Методия Кирил, и святих учеников, на слава и не глас втори, Тримета и Неума, глас втори, Чудотворцев, Сави Горазен Гелария, Светак Богверко Царя Бориса, преподобного отца нашего Ивана Постеншителя Римского Чудотворца, и живо святих отец нашего Родона епископа Мегленского, Евтимия Патриарха Термонского Софрона епископа Врачанского, преподобник и Богородский отец наших Гавриил Лесновского, Йокима Осоговского, Прокора Пшинского, Теодосия Термонского и Паисия Келендарского, Святих Савник на Проповедник Мучеников, Георгия Победеноца, Дмитрия Мредочивого, Святих Мучеников, Георгия Николава, Георгия Константина Софийски, преподобни мати и Петки и Параскеви, преподобни и Богоносик Отец наши, Святих и Праведников, Отец Йокима и Ани, и се святих молите много милостиви, Господи, услиши нас греши поляш за Тебе и помилуй нас. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. И Русти ще трудите ми, че коровеме ти народу гост, Твой гост си настивши благословени си, супросети и Бог и въщраши Твоето помни и пресно във веки веков. Амин. Пречисти храм Спасов многоценни, чертог и дева свещено и съкровище слави Божия, днес във водице в дом Господен, благодат с обводящи яже в дусе божествено мюже воспевают ангели Божии, сия ест селение небесно е. Месецът огожде в 21-и ден вход в храм Пресветие Владичици нашия Богородици и присно Деви Марии, тоя молитва ми Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Отверз уста моя.
и наполня ця духа и слово отригну царице матери, и явлюсь я светло торжествуя, и воспою радуясь я тоя вхождение. Хвалим, благословим, поклоняемся Господи, поющий, превозносящий во все веки. Отроки благочестивия в пещи Рождество Богородично спасло ест. Тогда обобразуемо ени, не железствуемо е вселенною все возвизать пети Тебе, Господа, пойте дела и превозносите Его во все веки. Ангели в пождение пречистия, зряще удивишася, како дева влите во святая святи. Ангели в пождение все чистия, зряще удивишася, како со славою влите во святая святи. Ангели в пождение деви, зряще удивишася, како преславно вниде во святая святих. Ангели и человеци, деви в пождение почти, яко со славою вниде во святая святих. Ангели, пожнение деви, зряще удивишася, како богоугодне вниде во святая святих. Ангели, взиграйте со святими, деви сликов ствойте, богоотроковица вниде во святая святих. Величай, душе моя, приведенною в храм Господен и благословенною руками Еремими. Величай, душе моя, трипостасного и нераздельного Божества державу. Величай, душе моя, честнейшою и славнейшою горних воинств, Деву пречистую Богородицу. Ця земнородни, да взиграє ця духом просвещаєм, да торжествує, че безплотнику мов естество, почитающе священно е торжество Богоматере, и да вопиет радуйся, все блаженная Богородице, чистая преснодево. Господи, помилуй! Спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью! Господи, помилуй! Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною, владичку нашу Богородицю і Преснодеву Марію, со всеми святими помилувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христо Богу предади. Тебе, Господи! Пророческое сословие
Stamno i Jezo i Skrižav i neseto mojo boro Marijo Bogo otroko pito Merno da vos kvalim Dnes bovoditjav Bo svjeta ja svjeti Vos pitati sja Gospodo. Sjako je dihanje, glas prvi. Sjako je dihanje, da kvarit Gospoda. Kvarite Gospoda s nebes kvarite. Sen Bogu, kvalite go vsi angeli i go. Kvalite go vsi sin i go, tebe podoba et pesan Bogu. Sinai go, kvalite go po množestvo veličestvija ego. Svešteno sici debi, pristno devo, svetlo provoždajoš te, proročestvo jo tistino, Duhom bonošte hram bo Boži, Bogorodica sošti, hram so slavojo, devstvenojo, mladenstvojošti vodicja. Hvalite go vo glase trompne, Hvalite go mu stronah i organe, obeštanija svjetago i plod blagoslavni, Bogorodica vo istino, javicja miro, Jako vse predišaja, ja že blagočestno privodima v hram Boži, molitvo ročih ispunjajet, sobljodajema božestvenim dohom. Falite go v tim panenice, falite go v strunah i organe, Nebesni vospitana devo hlebom, verno v hrame gospodni, rodila si miro žizni, hleb slovo je muže jako hram, izbrani vse neporočni, Predobročila sjaje si duhom tajnstveno, obročena Bogu i Otcu. Hvalite go v tim panelice, hvalite go v tim manih dobroglasnih, hvalite go v tim manih vosklicanija, sjako je dihani da hvalit Gospoda. Da obverzec jad ver Bogo prijatnago hrama, hrabo vseh carja i prestol, dnes u slavojo vnutar prijem, i o akim bo zlagajet, o svjati Gospodo od nego, Izbrano je v mater sebe. Slava.
Твой, Сину и Святому Духу. Днес грам приводиться все непорочно.
Господи, помилуй.
Христосем превозвещает, и той ими веглосно возобит. Радуйся, смотрение, зижди треба исполнение. Пустинно и безмолвно и житие возлюби. Свет Христа живи, как Твоего всерно потерпщи. И того Бога, и Духу юности Твоей взерпщи. Крестным знаменем, внесенным врагом мужеским вооружившися, постническими Богами, постами, молитвами, и слезными каплями угля страстей укрепилась дусту славная пораспево. Иди не в небесном чертозе с мудрыми девами простоящий Христо. Моли у нас почитающий, честную память Твою. Oh, no.
Душі, отримав помішлення нашого Отця.
Блаженно
починалият освободител наш император Александър Николаевич и всички войни, паднали за вярата и свободата на нашето Отечество. Да поведе Господ Бог в своето царство, сега всякога и повеки веков. Блаженно починалите екзарси български, Антим Йосиф и Стефан, и патриарси български Кирил и Максим, да поведе Господ Бог в своето царство, сега и винаги и във вечни векове. Титорите, богоукрасителите, дарителите на този храм, всички, които слушат в него, пеят в него и се трудят в него, вас и всички благочестиви и православни християни, почитащи този свят празник, да помене Господ Бог Царството сега всякога и повеки веков. Отца и Сина и Святаго Духа, Троицу
един Бог от Тебе се върши, Творец на небето и на земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, Единородник, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един от същия с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще върви със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има ръкай. И ви Духа се радва, Господа животворящия, който от Отца изхожда, му се полагаме и го славим наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците. В една свята, съборна и апостолска църква изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Станем добре, станем со страх Боже, святой возношение в мире придусити. Thank you.
Amen.
Oh,
Спаси Боже, любим Твоя Конституция, и Твоя. Господи, истини, приявом Духа Небесного, обретоком веру истиною, нераздельной Тройце поклоняемся, Того нас спасла и спасла. Светата православна църква празнува въведение на храм.
семейство. Защото и преди, и по време, и след Светото Рождество, Пречистата Мария запазвала святостта си, святото си детство, а цялото семейство своята праведност и богоугодно благочестие. Празникът в въведение на Пресвета Богородица започва да се отбелязва в повече от 7 век и принадлежи към 20-те празници от неподвижния цикъл, за който свидетелства фактът, че например свети Андрей Крески присъства на неговото честване в Йерусалим. Въпросът е защо се даде Христова църква, включва този празник в състава на 20-те господски празници. Защо мнозина от най-великите си силци на църквата му посещават тези дълговени и поговите му слова, помучени и размисли? Отговорът е кратък. Защото посвещението на Пресвета Дева Мария на служба в храма е необходимо звено от Спасителния Божий промисъл. Подготовката на православните християни за Великия празник и Христовото Рождество започва с пост. Но това не означаваше цялото това пред рождественско време на постния подвиг. И по-усилни молитви трябва да е унило и мрачно. Напротив, през постния месец, декември, църквата е определила като месец на много свети празници. Първият от който честваме днес. А той помещен сред главните 12-те, защото изначало разкрива Божието благоволение спрямо човешкия род, защото е празник, който предвъзвестява изпълнението на изконното общение с идването на Спасителя на света. И не случайно още сега, на утрината на празника се пее Христос се ражда, прославяйте. Христос слиза от небесата, посрещайте, ражда се Спасителя, Синът Божий. А защо Той желая да си поплати света и да навлезе сърцата на човеците, то е необходимо да му се подготви път, основен за Негова слава. Самото църковно тържество възникнало на основата на Светото предание, цели да освети пътя към Великия празник на Господното Рождество. Така, първият голям празник, с който стъпваме по този път, е въвеждането в храма на Пресвета Богородица. Той разкрива пътя на осъществяването на Божия промисъл, започва подготовката на семещилището за Божественото Слово, което се ражда заради нашето спасение. Тъкмо от честването днес събитие с възхождането на Пресвятата Троповица по високите стъпала на храма и стъпването в света и светих, Светата Църква започва да подготвя чедата се и към приближаващото изхождение на Бог Слово сред човеците. Йерусалимският храм, в който стъпва Пресвета Дева Мария, е бил възстановен от Зорубавел след края на Вавилонското пророство, за разлика от разрушение в началото на Соломонов храм. В новия си вид той не е бил тъй голям и великолепен. Тези, които помнили стария храм, казвали, че между двата не може да става и сравнение. В изигнатия от Зорубавел храм вече липсувал светините, посещавали първия Соломонов храм. Тук вече не горял небесен огън, лицова и елея в помазанието и ковчегът на завета и другите светини. Светия Дух бе напуснал храма, за да говори чрез устата на пророците, но като въвежда най-вътре зад завесата, т.е. в света и светих Девата, посветена свише да роди Исуса, който става просвещеник на веки почина Мелхиседеков, Светия Дух предава на новия храм закона слаба, несравнима в Ветхозаветната. А бъдещият родител на свети Иоанн Предтеча, свещеник Захарий, въвел храма през Светата Дева, обединява две традиции – свещеническа и пророческа. От законническо гледаще като свещеник, той е нарушил нарушител на закона, защото дори сам въвеждал Троповицата Мария зад втората завеса
и оставя там да се моли. А като пророк, той съзира в нея одушевен гимон, вестител себе си, невестимото слово. След време през седата дебълно се отява, за да стане последне тя самата, се милостива майка застъпница на всички сироти по света. Когато се е простила с най-силното нещо в тогавашния си семи живот, с правните си родители, тя и цяло се устремява единствено към Бога. Това е земно сиротство и осъмнотение и е предпазано от всякакви външни, обременяващи обвързаности и мирска суета. От тогава насетне и в най-големите си радости, и в най-скръдните мигове от земния си живот, тя остава именно пресмирена ръба Господня, винаги покорна на святата му воля. Отвърнала се по думите на преподавал Иоанн Дамаскин от всяка житейска попът и суета. Тя съхранила своето целомъдре и на тялото, и на душата. Ако да живее в храма Господен, самата тя става обител на добродетелта, равно достоен за Всевишния Бог. Богу нашему славу всегда и веки, и за вечные веков. Амин. Честит и благословен праздник на всички. Thank you.
Я начинаю видеть, что это плачет, что это...